нашите чашки, които правим добри дела. Ето тези чашки. Какви добри дела? Например, паднало е яке и някой трябва да го дигне. И той, ако го е дигнал, си пише тук добро дело, е така с листче и го слага в чашата му. Това, което ще направим ние, ще е една работилница за нещата, които учиме в клас. Учиме как да работим с хора, как да разпознаваме своите емоции, своите чувства и на останалите ученици, за да можем да се разбираме по-успешно. Ще представим всичко това на родителите, които ще дойдат след по-малко от 1 час. И ще ги зарадваме, като им покажем, че сме достатъчно отговорни, за да направим нещо толкова добре. Много важно, защото ние учим отговорност, увереност и такива неща точно. Едни от вътрешните сили на характера. Стигаме до момента, в който трябва да излезете отпред. Хайде, първа група да излезе отпред и казва своето определение за добродетел. Като за всяка група има по 2 минути за представяне. Да изхвърляме разделно отпадъците в разделните кофи. Той е голям боксер. Айде, Витко, давай, ти си. Жестоко, това е супер интересно. Такива неща показа пред камера. Ще се притесняваш от това нещо, в което ти си най-силен. Ти си най-силен в него и ще го скриеш. Ти можеш. Хайде, Витко, може! Feel me like a Hellcat.